Може да те питам нещо? И според тебе дали това е моя теория? Защото точно примерно за този период става въпрос. Имам чувство, че тогава, за разлика от днес, са търсили примерно талант, който могат да го по някакъв начин да го избутат, да застанат за него, да научат този талант как да бачка как си трябва и по този начин да изградат един артист. А в момента имам чувството, че не се търси толкова, не се набляга на талант. Мисля, че се набляга на... Трябва някой, който е бачкал, който е направил вече номера, който има някакво медийно влияние в социалните мрежи и тогава се застава зад него. Не знам да ти кажа, аз в момента не виждам много лейбъли. Първото, което е. Второто, което е в момента, по-скоро виждам, че се работи по схема. Дори хитовете се правят по схема. Хита е такъв, такъв, такъв и само намираме гласа, даже не името, гласа, който да влезе тук и да изпълни тия 4-8 такта. Докато на времето разликата е в това, че ти, което питаше, тогава търсиха талант не за друго, защото се градяха стилове. И всеки лейбъл получава плюс, когато покаже нов стил. Да. Разбираш ли? И лейбълите имаха интерес да търсят наистина автентични, оригинални артисти, нещо, което го няма досега. И така е win-win, защото лейбълът е бута, да. Но ти пък го дърпаш, защото си автентичен. Докато сега са еднакви нещата, просто защото се работи по формула и играят на сигурно, нали? Иска да инвестира в тебе и гарантирано да си ги избие, защото тогава все пак има някакъв риск, нали? Но пък времето показва, че като имаш самородния хъс, защото кое е едно парче? Днеска става 30 години от излизането на Jump Around. Вечен хит. Няма още човек, го въртат във всяка дискотека. Няма човек по земята, който каквато е музика да слушат да не знае това парче. И това парче е такъв хит, само защото стана натурален хит, защото хората го харесаха. Да. Вижда, че то не е формула хит. А не облъчване и вече. Не. Тогава бяха доста техно парчетата хитове. И то няма нищо общо. И знаеш какъв е парадоксът? Това парче е продуцирано от диджея на Cypress Hill. Това е най-големия хит на диджея на Cypress Hill. И това парче, той като го е направил, го е предложил първо на Бюрио, той е казал в кистия пищялки, така бягай. Да. После го предлага на Ice Cube бита. И Ice Cube не го харесва. И след това House of Pain го хващат и останалото е история. А днеска научих, че това дори не са гайди, а е някакъв сакс, много висок, което е семпъл от 80 и някоя година. Чук, разбираш? Така става хит, когато хората харесат парчето. Виж, напаснали са се нещата и... Да, но знаеш то, защото парчето е заредено. Да. Има заряд, има емоция, то това му трябва на човек. Много го харесва и не мога да обясни защо, обаче не мога спре да си го тъна никъде.